Здравейте, деца! Днес ще научим животните, които живеят в къщи и навън. Животните, които живеят в къщи, се наричат домашни любимци. Куче. Къде спи кучето? Кучето спи в малката си къщичка. Какъв цвят е това куче? Това куче е кафяво. Котка. Къде спи котката? Котката спи вътре в къщата. Какъв цвят е тази котка? Тази котка е черна. Заек. Къде спи заекът? Заекът спи в малката си клетка. Какъв цвят е този заек? Този заек е бял. Костенурка. Къде спи костенурката? Костенурката спи в черупката си. Това е нейната къща. Какъв цвят е тази костенурка? Тази костенурка е зелена и кафява. Нека влезем в къщата и видим всички малки животни, които живеят там. Канарче. Къде спи канарчето? Канарчето спи в клетката си. Какъв цвят е това канарче? Това канарче е жълто. Папагал. Къде спи папагалът? Папагалът спи на клон. Какъв цвят е този папагал? Този папагал е розов. Златна рибка. Къде спи златната рибка? Златната рибка спи в аквариум. Какъв цвят е тази златна рибка? Тази златна рибка е оранжева. О, виж! Ето я котката! Тя дойде да играе с играчките си и да спи в леглото си. Сега нека отново да разгледаме всички животни. Куче. Твой ред. Какво е това? Котка. Твой ред. Какво е това? Заек. Твой ред. Какво е това? Костенурка. Твой ред. Какво е това? Канарче. Твой ред. Какво е това? Папагал. Твой ред. Какво е това? Златна рибка. Твой ред. Какво е това? Чудесно! Заедно научихме домашните любимци, които живеят в къщата. Чао, деца!